кажем най-лудия човек в този град. Ето го и него, лудия човек. Аз съм лудия човек! Иде така да размахваш ръцете, ще вземеш да ме нокаутираш. Ще го израсте. Иха, доста умело говориш за откачалка. Ами, аз съм откачалка. Да, това май не беше така. Няма значение. Добре, ти трябваше да си с усмирителна риза. Да, вярно е. И защо не си? Ами защото ми я махнаха за шоуто. Ама... мен така не е страх. Чувствайте се поласкана от това. Добре, така. Ти си? Аз съм приятелката на лудия човек. Какво правиш тук? Какво да правя? Дойдох с лудия човек. Извинете, че малко закъснях, но имах зор. Добре, интересно ми е, вие в една килия ли сте? Разбира се, бе, това е моята приятелка. Аз си... Опа, лекичко, че не мога да говоря. Добре, сега водницата бях. Как да мълчи? Нека да дадем думата на това. Малко да се поуспокоя, че тази цинична треска ме тресе много яко. Интересно. Така, кога ви пускат? Ами, ние излизаме всеки ден, но не знаем кога ни пускат. Тоест бягате, а когато ви пуснат е странна работа. Да, общо взето. Добре ли сте? Много съм добре. Когато си се просто, люлям се на люлка. Добре, явно от хапчетата. Няма значение. Те са много хубави, са розови. Интересно. Много. Добре. Не е интересно. Просто имам изблици на емоции. Това, че са хиляда така, не значи, че съм луда. Добре. Добре. Виж този хилядче. Виж и тя е за лудницата. Трябва да кажем на нашите санитари. Трябва да кажем на Пипито. Ще кажем и на Мимито. Добре. Нашите санитарки. Да. Нашите са готини. О, да, едната прилича на баща ми. Помниш баща си? Помня го, да. Той Той беше не иска да един те вижда такъв... в лудницата. Ама аз го помня как изглеждаше. Беше един с една такава червена коса до тука и много често носеше рокли. Лекни, много ги обичаше. Изблик на емоции отново. Добре, това е интересно. Добре, ще разкажете ли за майка си? Ами майка ми, тя беше един човек. Искаш да си поиграе на това? Така? Тя носеше много обици по лицето си и косата ѝ беше дигната нагоре една такава Тази жълта. жена. Защо не ме запозна с нея? Честно казано, всеки ден беше с дънки. Аз никога не я видях да облича пола или рокля. И той баща ти носил нейните. Еми Какво да да. облича? Добре, сега разбираме, че в семейството ролята на майките и бащата са били разменени, така ли? Не. Да, бе, да. Щом казвате? Моля ви, не правете такива физиономии. Имам чувството, че ще се насерете. Гибелен взор. Сивийско ми... Добре, няма значение. Застрашена. Продължаваме. Добре, Продължаваме. Как ви гледат хората, когато избягате да се разхождате? Ние не бягаме. Никога. Ние излизаме. Добре, когато излизате да се разходите извън къщи? Ами, понякога излизаме с едни такива много яки сам почерпогашници и сме много готини и хората нагледат страшно странно, даже ни правят снимки, за да ни показват. Просто изглеждаме супер добре и точно за това ни правят тези снимки. Само почерпогашници. Как си мислите, толкова е секси, нищо, че сме луди. Не, не така сме е, луди, така е, грешка, да. ние сме леко. Вие как излизате? Аз не знам както не е, бе, ние сме в крак с модата. Модата на 60-те? Не е модата на 60-те и 90-те. 60-90-те. То сега нали сме 69-та? Еми да. Да, бе, 2069 сме, точно така. Точно така е? Да, точно така. Няма значение. Сега ще ви попитам,
за това... Тихо. Ще спрете ли? Моля ви. Тихо. Добре ли сте? Не. Да, това беше неуместен въпрос. Няма значение. Нали ви обясних, че имаме изблиц на емоции? Тига моя! По-добре са. Тихо, спокойно. Добре, познати като лудия човек, вие сте лудия човек Да, и да. приятелката на лудия човек, Най-лудите хора. На света. Свак на само дали. в града, няма значение. Нещо падна там. Няма значение. Студиото ви се руши при нашето присъствие. Ами, то с толкова много плач, смях, как може да не се руши. Няма значение. И тя лудницата вече затова и падат мазилки, работи. Да, бе, добре. Няма значение. Скърчихме прозорците. Искам да ви питам нещо. И прозорците, и решетките. Значи, така. Вие сте познати като лудия човек и приятелката на лудия човек, но как са ви истинските имена? Вашето? Азбегистан от Джусо докато. Добре, интересно име. Кой ви кръсти, майката или бащата? И двамата. Добре, явно и те нещо не са добре. А вие? Честно казано, може да прозвучи малко странно име, но аз си го измислих наскоро. Дайте тук, дайте ви. Искам аз да го държа. Точно Значи, така. моето име аз си го измислих, защото като дойдох в лудницата, го забравих, май. Не си спомням името. Така се казва. Добре, измислете си някакво друго име. Тя да ми измисли, че е моя най-добра приятелка. Измислете си Кажи, вие. Азбекистан нещо си там.